Супер. Как се Стоян, ти? Да. Божидар. Как ти е фамилията? Божидар Иванов. Иванов Шишманов. Ей сега бяха твоите братовчери тук. Кои? Иван някой си... Малки дребни. Иван някой си Шишманов. Иван мисля, че ги каза. Каза, че е тук живеят. Сигурно си брат в чеде, еле? Това кой за теб ли да е? Да. Видя ли ма е там спри, да. Колко си голям ти? Ходиш ли на училище? Да. Кой клас си? 10. В 10 клас? Ем, ти още малко ще изпласиш. Къде учиш? В Карло. В кое училище? В техникума. Браво. Това специално се учиш там? За кола? Моля? За кола? За книжка? За книжка, а шофьор. Малко само по-настрани, да не го настъпиш. Учиш за кола, браво. Ма ще дадат ли книжка да връщиш ли? Ще дадат ли книжка, като завършиш? Да. Браво. Това е да се дава на пили. Еми да, не става иначе. На Равилия си като А, ми да. Ако беше на малата... Тя къде е малата? На долу. В другия край? Другия край. Щяха да има само деца. Mm-hmm. Тука да игра помага. А те момчета тук животни ли гледат ли? Те е малко тук ти бах. Не, те тук живеят. Но що не са в махалата? Тук купиха място. А купиха се място. Те казах, че това място е тяхно или не е тяхно? Това не е тяхно. Това не е, онова е тяхно. Да. Много хубав часовник имаш. Каква марка е? Не разбирам, само иска една батерия, па много батерия съм. Ще трябва да му вземеш, като ходиш на Карло, ще му вземеш една батерия. Татинце, какво време са те? Нищо. Видя ли тати как лице? Да. Да. Как е против те снимки, тя пък разходка не знам. Що? Просто не имаме спомки. Тя го и захапала. Значи къде е къща много добре? А? Къде е къща видяхте, че такова? Не, там видях, като минавах насам и видях, че минаваш надолу. Ние видяхме, да, видяхме как сте през цялото време. Нали мама тати отиде? Тата? Да. А къде се бъде лица? Да. Да. Видя ли, тати, дигнали се на високо? На висока, на висока. Ми давай, горе долу, като за ноември месец. Я го нагони от кота страна. А? Какво? Да, да. Ще и още едно много взеха да ми измръзват краката и ръцете. Тъй това са ми скапа от по-добро. Мама! Дай ми на тръжата, мама.
Една краешка тича. Там, кто е там, Стефи? Да, стена. Колата заключи ли? Да. Вземи карта кравите да влезам в колата. Не. Чакай, не бе бързо. Не бе бързо. Чао. Отключи ли плод? Чао.